Какво ден продължава, уважаеми зрители? Отиваме към енергийният експерт Антон Иванов, който е на пряката ни линия. Не е тук в студиото. КЕВР утвърди по-ниска цена на газ за август. Здравейте, господин Иванов. С тази новина се захващаме, за да видим, можем ли да погледнем малко по-в дългосрочен план. Какво означава тази по-ниска цена и какво ни очаква следващите месеци? Защото сега може би не ни вълнува чак толкова цената на газа. Здравейте. Здравейте! Наистина, сега цените на природния газ са по-ниски спрямо миналата година, така че това е една добра новина за потребителите, но тенденциите за периоди, в които се очаква повишение на цените на природния газ, остават. Така че в по-дългосрочен план, зимните месеци, очаквам да имаме повишение на цените на природния газ, съответно на търсенето при по-студени дни, при засилено индустриално производство. Тоест тези цени трябва да се разглеждат като едни временни цени, летни цени. Изключваме ли онзи риск да попаднем в същата аналогична ситуация, в която се намирахме, когато Газпром ни спря природния газ? И започнахме така спешно, истерично да търсим варианти откъде, какво можем да си набавим, за да не останем на студено през зимата. Сега вече не сме в тази ситуация, тъй като бяха осигурени нови маршрути за доставки на природен газ, бяха изградени в Европа нови терминали за доставка на втечнен природен газ, така че вече е ясно откъде могат, кои доставчици и как могат да захранат европейският пазар, включително и българският пазар на природен газ, така че няма да има този елемент на изненада и на търсене по авариен начин на доставки на природен газ. Но цените на природния газ на световният пазар остават твърде волатилни, твърде така в неизвестността от индустриално производство и други фактори, така че ще има доставки на природен газ, но цените ще бъдат в доста по-широки граници от предишните години. Къде е България в момента, на какъв етап от възможността наистина да проучва Черно море за газ? Преди седмица, късно вечерта, в един от парламентарните дни, Народното събрание одобри важно решение, с което включи държавната компания Български енергиен холдинг в тези проучвания. Вчера, преди ден, т.е. вчера или оня ден, министъра на отбраната, професор Тагарев, заяви, България може да има проблеми с проучванията на газ в Черно море. Каза го пред BTV. Наистина, в Черно море бяха направени някои открития на залежи на природен газ в румънския шелф, в турския шелф. Има очаквания, високи очаквания, че това ще се случи в българския чел. В този смисъл беше и включването на Български енергиен холдинг в тези проучвателни дейности. Сега това, което се спомена за трудност, затрудненията при проучванията, те са по-скоро от временен характер във връзка с войната в Украйна. Но всички очакваме, че тази война ще приключи и ще може да продължиме с експлоатацията на ресурсите, които се намират в изключителната икономическа зона на България. А това, което в момента се говори, има ли общо и с онова сонзи мораториум, който 2011-2012, поправете ме ако греша точната година, беше прието за шистовия газ от Народното събрание? Забраната да се проучва. Трябва ли този мораториум да се вдигне и тогава да започнат на практика тези проучвания в Черно море, за които се говори сега, или едното няма общо с другото? Мораториум се отнасяше за и се отнася, продължава да се отнася за търсене и проучванията в на територията на страната, но изключва икономическата зона в Черно море. Тоест, в този случай не се касае, мораториум не пречи да се провеждат тези проучвания и доби в Черно море. Но ако искаме да разшириме проучвателните дейности, ако искаме да разширим възможностите за добив на природен газ, то трябва този мораториум да отпадне, за да може да се правят проучвателни дейности и на територията на страната.
Добре. На финал на нашия разговор, още една тема, която вече е конкретно за битовите потребители. Говоря за потребителите на ток. Излезе информацията, че от 26-та година нататък вече и битовите потребители ще излязат на свободния либерализиран пазар и на практика всеки един от нас ще избира от кого да си купува ток и за какъв период от време да сключва договор с тази компания, която продава ток. Ключова ли е тази реформа? По-добре ли ще се случат нещата? Какво трябва да направи предварително обаче държавата, за да не се случи някакъв хаос? Да започнем от последното. Държавата наистина трябва да положи много повече усилия, за да не се получи хаос. Вече го видяхме това негативно развитие на едни добри намерения, когато бяха изведени на свободен пазар малките стопански потребители. Дълго време те не можеха да се ориентират и фактически 80% от малките стопански потребители останаха на най-скъпият пазар, пазара ден напред. Това не трябва да се допусне в случая с битовите потребители, т.е. трябва да има една много по-обширна, много по-задълбочена информационна кампания от страна на правителството. Трябва да има много по-добра подготовка за алтернативите, които има всеки един потребител, какви са в различните случаи плюсовете и минусите. Тоест, не трябва да бъдат оставени битовите потребители сами да се ориентират, защото това ще доведе до една много негативна социална среда за провеждане на една такава реформа, която ще засегне практически всеки един от нас. Всъщност, една голяма част от тези ключови реформи в енергетиката ще влязат след ваканцията на депутатите за обсъждане. Промените предвиждат изцяло нови пазарни отношения, както за производителите, така и за търговците, за бизнеса и домакинствата. Но това ще се случва поетапно, като първо ще се започне с отпадане на квотите за регулирания пазар на ток. Ако трябва да го преведем на разбираем език, какво означава да отпаднат квотите за регулирания пазар на ток? Това е първата стъпка, която обхваща доставките и пазара на едро, която не касае крайните потребители. Тук ще се има промяна основно в взаимоотношенията с Националната електрическа компания и производителите на електрическа енергия. Много повече отговорности и функции ще се прехвърлят към електроразпределителните дружества. Но това няма да се усети от потребителите, крайните потребители на електрическа енергия. Но това е първа важна стъпка в осъществяване на тази реформа. Добре, благодаря ви, господин Иванов. Очаквам ви отново в нашия ефир много скоро. След ваканцията на депутатите.